thank you very much for coming to this hotel this afternoon to learn a little more about the benefits of UK education. Благодаря за това, че дойдохте в този събуден следобед, за да научите малко повече за предимствата на образованието в Англия. And particularly about the benefits of studying in a high school before you go to UK university. И особено за предимствата на това да учите в училище преди да отидете в университет. And I am the principal of a high school in England, which is called Abbey College, Cambridge. Аз съм директора на средно училище в Англия, което се казва Abbey College, Cambridge. And we specialize in helping students from other countries, so we are an international oriented school. We help those students get to very good UK universities. Ние специализираме в това да помагаме на ученици от различни държави да влязат в най-добрите университети в Англия. So I hope to cover three things this afternoon to give you a better insight into the process of going to a very good university in the UK. Днес се надявам да мога да покрия три неща, които да ви помогнат да разберете по-добре процеса при кандидатстване за университет в Англия. I'll talk a little about the top UK universities. Ще говоря малко за най-добрите университети в Англия. What do they want from high school students for them to gain admission? Какво те изискват от учениците, за да могат да ги приемат? And how the students in my school get into those top universities. И как учениците от моето училище влизат в най-добрите университети? Okay. So, to put a context, my school is one of three. За да ви въведа малко, моето училище е едно от три други. So that's my school. It was established in 1994, and as I've mentioned, we have just moved to this purpose-built school in Cambridge. Това е моето училище. То е основано през 1994 година и току-що се премести на новият кампус. We have a campus in the city of Manchester. Имаме кампус в Манчестър. And in London. И в Лондон. You can see this is the Houses of Parliament and Big Ben. Можете да видите парламента и Big Ben. London Eye. London Eye. And our college in London. И нашият колеж в Лондон. There are currently 16 students from Bulgaria studying in our college in London today. В момента има 16 български ученици в този колеж. So there's a great benefit in being part of a group. We share much expertise. Има огромно предимство от това да сме част от група, защото споделяме опит. But as the principal of the college in Cambridge, I will tell you about how my school runs in particular. Но като директор на училището Abbey College в Кембридж ще ви споделя моят опит като директор. So, a little bit about my background, so you understand why I've come to this point in my career. My background is... Малко за мен, за да разберете как аз стигнах до този път. I'm a scientist by training, so I'm a microbiologist. Аз съм учен по професия, аз съм микробиолог. I became a teacher in my late 20s of biology. Станах учител, когато бях на 20, по биология. And for a little over 12 years now, I've been a school principal. И малко повече от 12 години съм директор на училище. Okay. And this is my perspective. I'm the principal of the school I've mentioned, Abbey College, Cambridge. It is the government inspection body have rated it to be of the highest standard in all measures. Аз съм директорът на Abbey College, Cambridge и при инспекцията на училището ми дадоха отлична оценка. We are a specialist, as I've mentioned previously, in helping international students. Ние сме специализирани в това да помагаме на учениците от другите държави. And you can see a little over one third of the A-level students entered the top five universities in the UK. Както може да видите, малко повече от една трета от учениците в Анивата влизат в най-добрите пет университета. And as I mentioned,
mostly our focus is on international education. И както вече споменах, ние се фокусираме главно върху ученици от целия свят. Okay. So, if we're thinking about getting to a top university, let's remind ourselves who they are. Does anyone know which one this is? Мислейки за това как да влезем в най-добрите университети, нека поговорим за това кои всъщност са те. На тази картинка, кой университет виждате? Cambridge University, yeah, well done. It's King's College at Cambridge University. So that's about 20 minutes from my school, a beautiful college. This one? You could probably guess. Cambridge. I could hear you're whispering. Oxford, yeah, fantastic university. I've given you a clue, LSE. I don't know if you know this one, the London School of Economics. Third in the UK. So a fantastic university. That's UCL. And Edinburgh. So it's these universities that is the target for many students in my school. Most of my students have come from their homes, sometimes a long way, to go to a high school with the single objective of getting to a very good university. Много от учениците ми пристигат в Англия от далечни страни с единствената цел да влязат в най-добрите университети. Okay. Now we know who they are, let's try and find out a little bit more about them. Сега, след като вече знаем кои са, нека разберем повече за тях. These universities are in the world top 10. Тези университети са в световната десятка. They're highly selective and they give you excellent future job prospects. And here's some names of the top universities. Имат високи критерии за прием и дават отлични възможности за бъдеща реализация. Okay. So, what is needed? Well, you need to have a good level of English to get in as an international student. Какво е необходимо? Добър английски като ученик идващ. Sorry. You need to prove your academic ability. Трябва да докажете своите знания. And you need to have a strong university application. И трябва да имате силна кандидатура за университет. So these are the things you must do in high school, wherever you are in the world, to get to a top UK university. Където и да сте по света, трябва да имате тези три неща, за да влезете в най-добрите университети. So what I've done in my school, I have created structures that make sure that international students do these things extremely well. Това, което сме направили ние в нашето училище, е да сме сигурни, че сме осигурили начин тези три неща да бъдат покрити, за да влязат в тези университети. Okay. So, just to illustrate the level of competition, to get to Oxford University to study management, there are 1,000 people that apply. За да ви покажем каква конкуренция има, за да се влезе в Оксфордския университет, има 1000 ученици, които кандидатстват. 1,000 students, all of whom will have top grades and good English level. 1000 ученици с отлично ниво на владение на английски език и много добри оценки от училище. Only 87 get in. Само 87 са приети. That is the kind of competition that you will face for a top university. Такова съревнование има, за да влезете в университет. Okay, let's look at some details. English. Well, if you're familiar with this scale, there's an examination called IELTS, which is an academic English qualification, and those are the scores that universities require. Вероятно сте запознати с изпита IELTS. Това са точките, които трябва да имате, за да може да влезете в този университет. As a clue, if you can understand me today, you will have at least IELTS 6. Ще ви подскажа, ако може да ме разберете днес, вие ще имате ниво IELTS поне 6.
If you can understand me now when I'm speaking much more quickly, you have IELTS 7. Ако ме разбирате сега, когато говоря много по-бързо, означава, че имате IELTS ниво 7. Top universities in England are not interested in your language background, they're interested in your ability to learn. So they do require a good level of English. Най-добрите университети не се интересуват от това как сте учили езика. Те се интересуват от вашите възможности да учите. Okay. Medicine is higher. За медицината, разбира се, по-високо. Because you will speak to patients in hospitals very early in the course. Защото ще е необходимо да разговаряте с пациенти в болниците много рано, след като започнете курса. So English is relatively easy to understand what is required. It's simply a proficiency level which you can sit an exam to demonstrate. За изискването за английски език е много лесно да разберете, защото е необходимо да го говорите на изключително високо ниво, което се постига лесно. And in my school, students who have a lower level all have English classes alongside A-level classes to improve their language during the A-level program. В моето училище учениците, които нямат необходимото ниво на английски език, вземат допълнителни часове, за да могат да го достигнат паралелно с останалите часове, които имат. Proven academic knowledge. So you have to demonstrate that you have exam results. Трябва да докажете, че имате добри резултати на изпитите. So universities want to see what you did in Bulgaria, perhaps before you joined a high school in England. They want to see those results. Университетите се интересуват от вашите резултати от средното училище преди да се присъедините към тях. And they'll want to know the results of the courses that you do in England, which is normally A level. So that's the standard university preparation program for all British students and most international students. Те също искат да видят и резултатите от изпитите, които сте имали в Англия. Това са съответно нивата. Some people choose a foundation course, which is a shorter course for 1 year. It is much easier, so you go to lower ranked universities. Някои университети предпочитат този подготвителен курс, който е се провежда в рамките на една година и с който също може да влезете в някои университети. So I would recommend, if you're aiming for a top UK university, maybe a top 20 UK university. Това, което бих ви препоръчал, ако искате да влезете в най-добрите университети. Thank you. That you choose an A-level program. И вие да изберете програма от А-нивата. Okay. I've said you have to have detailed knowledge. Because what I gather is the high school system here has a different approach to the high school system in the UK. Това, което казах по-рано, е, че вие е необходимо да имате задълбочени познания. Защото това, което разбирам аз за образователната система тук в България, е, че е доста различна от тази в Англия. I understand here that students do many more subjects, whereas in the UK we have a different approach before universities. Това, което научих, е, че тук в България имате много повече предмети, докато в Англия имаме по-малко предмети, които да ви подготвят, за да влезете в университет. University education in the UK starts at a high level. Образованието в университетите в Англия започва от едно доста високо ниво. So pre-university, A-level, must get you to that high level. Затова подготовката преди университета, а именно А-нивата, са за това, за да ви подготвят за това високо ниво в университетите. So A-level is a detailed course. It is a hard level, perhaps you could say, and you study a lot of subject knowledge in each subject. А-нивата са много подробни, много детайлни, в което се обръща много внимание на всеки един предмет, който учите. But of course, you can't study a great level of detail in a large number of subjects. Разбира се, не може да учите нещата в детайли, когато имате много предмети.
So our system is that you choose three or four subjects only for your A level. В нашата система вие избирате само 3 или 4 предмета в А нивата. The A level program is considered by people in British universities and American universities as the best pre-university preparation that you can do. Счита се, че А нивата дават най-добрата подготовка за университет. Because of this level of detail, the depth of the course. Заради задълбоченото изучаване на предметите. Okay. So, as you can see there, three or four subjects, fewer are studied. Както можете да видите, изучават се 3 или 4 предмета. To prepare for the demands of university. So the university starts at this high level. So you must reach that by doing depth in the subjects. За да ви подготвят за изискванията на университетите. Okay. I'm often asked which subjects should I choose? Which three or four A-level subjects should I choose? Okay. Често ме питат кои 3 или 4 предмета учениците трябва да вземат. And many people assume that the choice is very, very important and there are particular courses for particular university degrees. Много хора смятат, че този избор е изключително важен и че има определени предмети, които те трябва да изберат за определени университети. However, for most university degrees, that is actually not the case. Обаче за много университетски специалности това не е точно така. Your performance in the A-level, the grade you get, is crucial. The precise subjects are less important for most university degree programs. Цялостното ви представяне по време на А-нивата е много важно. Okay. What you will also find is the choice of your A-level subjects, you will probably know the right ones for you. Вероятно, когато решите да следвате А-нивата, вие самите ще знаете кои са най-правилните предмети, които трябва да вземете. So, if you want to study medicine, a very competitive degree to study, then it is highly likely that you enjoy science. Ако искате да изучавате медицина, тогава най-вероятно ще изберете природните. And so you will probably choose to study A-level chemistry, biology, maths. Най-вероятно, като А-нива, ще изберете химия, биология и математика. Which are the perfect three for medical courses. Които са идеалната комбинация от три предмета за курсове по медицина. So you can extend this thought process and think, well, I want to be an engineer. And actually, if you like engineering, you probably enjoy maths and physics. And so you will probably choose maths and physics A-level. And they are perfect for engineering. Ако искате да учите инженерни науки, тогава избирате математика. Математика съм учил сега. Physics. Математика и физика, които ще ви помогнат съответно да влезете в тази специалност. So you can see what usually happens with most young people is they are concerned about which subjects to choose. And I do much counseling. And I usually ask, well, which do you like? Because that is usually the right answer for you. Много от учениците се обръщат към мен за съвет за това кои предмети да изберат. И в отговор на това аз им отговарям, ги питам какво те харесват. И съответно това се явява като най-добрият избор за тях. Okay. And I would recommend, if you wish to have a subject combination discussed, that you speak to somebody in integral or a head teacher like myself to confirm your choices. But as a matter of course, if you wish to come to one of our schools, we would speak to you about the course choice anyway. Препоръчвам ви, ако се чудите за това, каква е правилната комбинация от предмети, да се обърнете към консултант на интеграл или към училището, съответно към Abbey College, за съвет, за това да потвърдят, че вие сте направили правилният избор.
All right. Cool. So, we've covered the basic, that you need good English, and you need to have depth to your prior education before university. Вече покрихме основните неща, а именно добрите познания по английски и детайлните и задълбочени знания. So now we come to the most difficult part of getting into a UK university. Сега стигаме до най-трудната част за приемането ви в английски университет. And I've already mentioned more good students apply than there are places. So that clearly results in competition for university places. Както вече ви казах, кандидатстват много добри ученици и има по-малко места отколкото са броят. Така че това води до една сериозна конкуренция. I gave you an example of the kind of competition for Oxford. Let's see some other university courses. Вече ви дадохме пример за това каква е конкуренцията за Оксфорд. Нека поговорим за няколко други места. LSE is the London School of Economics, a top economics university for the world. And you can see the number of people who apply who are likely all to have top grades. And then the number that actually get in. Както може да видите, LSE е един от най-добрите университети по економика в света. Кандидатстват има 3500 кандидата за 2100 места. And I mentioned the Oxford example. There it is again. Както ви споменах, това е примерът от Оксфорд, за който вече говорихме. Imperial College. I have students in my school who want to study medicine and they like Imperial because it's very high ranked. But for the whole of the world outside of Europe, there's only 21 places. Imperial College е един от най-добрите университети. От моето училище имам едно момиче, което иска да учи медицина там. Но освен нея има само 21 места. Okay. And finally, here's a last illustration. Even for Cambridge, you have a 1 in 5 chance amongst a pool of top students to get in. И последният пример, това е за Кембридж. Okay, now, I focus here on the very top universities. These are the elite universities. There's a very important reason why I do focus on the elite universities. До сега се фокусирахме върху най-елитните университети в света и има основателна причина да е така. Quite simply, if you aim for the London School of Economics and you do serious preparation for the London School of Economics, but you don't get in, you may get to Warwick, which is in the top 10, which is a fine university. Това е така, защото ако се готвите да кандидатствате в London School of Economics, това е най-високото ниво. И ако не ви приемат там, тогава вие ще бъдете прият в следващия университет, но се целите възможно най-високо. So part of the philosophy in my school is that we must have an ambition that perhaps we may not achieve, but the very act of reaching for the ambition means perhaps we go somewhere that's amazing. But he isn't quite a top 5 university, but a top 10 university. Философията на моето училище е, че ние се целим в най-доброто, в най-високото. Нашата идея е в това, че ние се опитваме да достигнем това. И макар и да не успеят нашите ученици, означава, че пак ще отидат на някое невероятно място, което също е много добро. Okay. How do we get in? Well, I've already talked about English level and about demonstrating your academic quality with results, A-level results. Both of those things are quite easy to understand. We all know what good English means and we all know what a top grade is. This is a bit more difficult to understand how you can get the place, whereas the next person who's got A's doesn't. Вече говорихме за това колко е важно да имате добро ниво по английски. Обяснихме и това, че е необходимо да имате задълбочени знания. People tend to assume that the top universities want to see a well-rounded person. Somebody who likes playing football, maybe plays the piano and has lots of friends and does lots of activities when they're in their school.
Хората предполагат, че в топ университетите приемат всестранно развити ученици, които обичат да играят, обичат да учат, обичат в спорта и имат високи академични постижения. They don't. Не е така. Those things are nice, and you should do them because that is what life should be like when you're young and you have lots of friends and you play sport. But the universities want something else. Това са страхотни неща, които е хубаво да правите докато сте млади, но университетите искат друго. They want you to know the subject that you apply for at university. Те искат да познавате предмета, с който кандидатствате в университет. Let me give you an example. I'm very fortunate that I have a job where I meet many international people from different countries, and I go to many different countries to give a talk like this sometimes. Аз съм много щастлив, че имам възможността да работя с много хора и също да пътувам и да срещам хора като вас от различни страни. And I talk to young people, 15 years old, 16 years old, about what they want to do at university. Говоря с ученици, които са на 15 или 16 години. Разговарям с тях относно това какво искат те да правят в университета. And what I'm really looking for at the age of 16 are students maybe who know their subject even at that age. Това, което търся аз, е ученици на 16 години, които макар и на тази ранна възраст познават добре предмета, с който искат да кандидатстват. But what 16-year-old does know their subject? Not very many. It's normal. Но колко 16-годишни познават добре този предмет? Не много. A typical conversation with me and a 16-year-old student, I would say, ah, you want to study medicine. Great. Tell me why. Типичен разговор между мен и 16-годишни. Страхотно. Искаш да учиш медицина. Защо? And the student will say, because I want to be a doctor. И ученикът би казал, защото искам да бъда доктор. And I say, great, you want to be a doctor. Tell me why. И аз, страхотно, искаш да бъдеш доктор. Защо? Because I want to study medicine. Защото искам да уча медицина. That student will not get into medical school. Този ученик няма да го приемат в медицински университет. And actually, do you, as a potential patient, want that person to go to medical school? Всъщност, вие, като really. Потенциални пациенти, бихте ли искали такъв доктор? So actually, what that young person needs to do is to think, why do I want to be a doctor? What is the job? What does it involve? Това, което 16-годишните трябва да направят, е да си помислят, защо искат да бъдат доктори, какво ще им донесе това. And if they had the mind of a doctor, and if they were going to be a doctor, what you'd hope they would do would be to find out what being a doctor is. Ако имат мисленето на един бъдещ доктор, ако имат мисловната нагласа да бъдат такива и да упражняват тази професия, бихте искали да видите как те правят проучвания, как искат да разберат какво ще бъде. I would read a book. Аз бих прочел книга. I would go and meet some people who are doctors and say, what's it like being a doctor? Бих се срещнал с доктори, за да ги попитам какво е да работиш това. And I would say, how did you get to medical school? What did you do? Бих ги попитал как са ги приели, какво те са направили. But you know what? I'm not 16 years old. Знаете ли какво? Не съм на 16. And when you are 16, that is very hard. А когато си на 16, това може да бъде много трудно. Okay, so often in schools in England, the careers advisor will say, ah, you want to be an economist. What you should do is read The Economist magazine every week. That's what you should do. Често консултантите в кариерните центрове биха казали на учениците, които питат и искат да учат икономика, страхотно, нали, ти искаш да учиш икономика, тогава трябва да четеш The Economist. Will a 16-year-old buy The Economist magazine every week, read it, and know what on earth is going on? No. Или 16-годишен си купи вестникът Economist, да го прочете и да разбере за какво става въпрос. So what I'm trying to say is,
Let's be honest, when you're 16 and 17 and you tell your friends, I will be an engineer, you don't really know what that means. За да бъдем напълно откровени, когато си на 16 или 17 години, когато кажеш, че искаш да бъдеш инженер, трябва да знаеш какво всъщност е това. That doesn't mean you shouldn't be an engineer. Maybe you should. But it may be the wrong thing for you. And if you don't know what it is, you should find out. Това не означава, че не трябва да ставате инженери. Означава само, че трябва да знаете какво представлява това, защото може да не се окаже правилният избор за вас. And if you found out more about what engineering was, you would have more knowledge of engineering. You will have learnt something about physics in school and maths, but you won't have learnt engineering in school. So you have to find these things out yourself. You've got to learn what engineering actually is. В училище може да учите математика и физика, но вие не учите какво е да си инженер, какво представлява инженерството като цяло. И за това трябва да отидете и да направите собствено проучване. Okay, this is a hard thing to do, because you're 16. Now, трудно, защото сте на 16. I quite understand this, because I've got a lot of experience with people of this age, who seem very ambitious, and it's a real ambition, they just haven't really looked at it in detail. Имам богат опит с много амбициозни 16-годишни деца, които наистина искат да упражняват различни професии, но просто не знаят какво представляват. And quite simply, if you don't look at your ambition in detail, when you apply to a university in the top 20, you're likely to be rejected. Ако не знаете какво представлява това нещо, за което кандидатствате, вероятността да ви откажат, когато кандидатствате за най-добрите университети, е много голяма. Even if you have good English and good grades. Дори и ако имате страхотен английски и много добри оценки. And that is why the students that apply to LSE don't get in. Поради тази причина учениците, които кандидатстват за LSE, не ги приемат. Okay, so this sounds very difficult because I'm saying to young people, you need to become a bit of an expert on the thing you've told me you want to do. Това звучи наистина трудно, защото аз всъщност казвам на 16-годишните, че трябва да станат експерти за това, за което те всъщност кандидатстват. But if you asked a young person, perhaps who enjoys football, can you tell me about the Bundesliga or the Premier League? They can talk to you about that. Но всъщност, ако попитате 16-годишен, който харесва футбол, за любимият им футболен отбор, те могат много дълго време да ви разказват за тях. So young people are already experts in the things that they love, like football. Така че младите хора са вече експерти в нещата, които те наистина харесват. So imagine if you could say to a young person, well, the knowledge, the expertise, your opinions and your views about Manchester United. Imagine if you could have all of that. Take out Manchester United and put in engineering. Then you would go to a top university. Because then you can talk about engineering. You have interest in engineering. You may even have opinions about engineering, which, by the way, is a very, very hard thing to do when you're young. Sorry, I went too far, didn't I? That's okay. Така, говоряки за това, че учениците, които харесват футбол, които са запалени от футбол, и ако вземете това и вместо това говорим за инженерните науки или нещо друго, за което кандидатстват, и наистина те могат да дадат своето мнение, своите виждания, това, което са научили, това всъщност е ключът към приемането на това университет. Thank you. Okay, so the point I'm making here really is, if you're ambitious and you really want to go to a top university, you've got to do your homework. It takes time, and when you're young, that's very hard to do because you're not used to doing that kind of independent work. Това, което искам да кажа, е, че ако искате да ви приемат в добър университет, трябва първо да си напишете домашното, което, разбирам, е много трудно нещо да се направи. So this is how we do it in my school.
Ето така ние го правим в нашето училище. Advanced preparation. It's very simple. A-level lasts for 2 years. Програмата за А-нивата е с продължителност от 2 години. You apply to university at the beginning of your second year. Кандидатствате за университет в началото на втората си година. So you have really only 1 year when you start an A-level course to when you apply to university. Така че имате само една година от началото на А-нивото във втората година до кандидатстването ви в университета. All the other schools I know simply say to the children, go away and read The Economist. Go and find out more things about it. They give general advice, which young people often find is beyond them, because the books they're asked to read, they can't understand. Повечето от другите училища, за които аз знам, просто казват на учениците да отидат и да прочитат вестника, да се направи собствено проучване. So my realization is that you simply have to approach this the way you approach all of the other things you try and teach young people. Моето разбиране е, че ти трябва да подходиш към това, като към другите предмети, по които обучаваме младите хора. So I don't teach the students in my school physics by saying, go off and read about physics. We have a structured curriculum. Week by week, we go through different components of physics. Не преподавам физика в моето училище, като кажа на учениците да отидат да направят проучване или да си да прочитат някоя книга. Всичко е систематизирано и последователно. And that's what we do for university preparation. So it's a course, as I said, I've not seen anywhere else. We call it a pre-university diploma. It lasts for the first year of your A-level. Това правим ние в курсовете за подготовка за университет. Okay. The idea then is that we are structuring the preparation you need to know about the subject you want at university. Това, което ние правим, е да структурираме тази подготовка така, че вие накрая да знаете всичко и да можете да кандидатствате в специалността, която сте избрали. Okay. For example, you will meet every week for 2 hours with all the other students who want to study law at university. Например, всяка седмица ще се срещате с други ученици, които искат да учат право. Next door will be 5 students talking about engineering, then medicine, economics. Има групи за ученици, които искат да учат инженерни науки или икономика. Okay. So really you're having 2 hours per week for 1 year to actually learn what it is to go to university to study medicine. На практика имате 2 часа всяка седмица в продължение на 1 година, за да разберете какво означава да кандидатстваш в университет. And it's my belief that that is why students in my school actually do extremely well getting to these top universities. Вярвам, че това е причината, поради която учениците от моето училище са приети в един от най-добрите университети. Okay. So, I'm going to give you something a little bit lighter now, because that's a bit of depth and a bit of perhaps difficult thing if you're young to realize you've got to do. Let me show you the outcome of this. So, I want to show you 1 year of some of the students from my school. Сега ще ви покажа 1 година за някои от учениците в училището, за да разведрим малко нещата. Okay. Because after all, what my job is to help students from other countries study with me and get to great universities. So let's see some of those from last year. В крайна сметка, моята работа е да се уверя, че учениците от другите държави са приети в университетите, които искат. There we are. So you can see, look, those are the grades. You can do 3 or 4 A-levels. This is the course, this is the university, and this is the name of the girl, Vanessa, and that's the country. There we are. So, I'll just give you a few more so you can see what's possible and maybe be inspired. Because these children were just like you before they joined my school. Ще ви покажа още няколко примера на ученици, които са приели, където са приети, където искат. Просто за да ви илюстрирам и за да ви вдъхновя, защото те са били ученици като вас. So here's Andre, is at Cambridge University. Vanya from Nigeria, now at Warwick. I don't think we need to translate, do we? I'll whiz. Fine, I'll whiz through. Chong, Imperial.
top science university, Sophia, Aberdeen for engineering, Amin, look at those grades, amazing, Bristol, top 10 university, Fajon from Albania, did a foundation course, gone to a very good university in the top 30. Sophie, that's the university I went to, so therefore it must be good, right? Bath. Yeah. And there's another boy, look, went to Cambridge last year for mathematics. Crowley from Myanmar. I always pause with this photo because Myanmar is the country that you may know as Burma. It's quite a poor country. Education levels are quite low. Винаги спирам тази снимка с това момиче, защото Мианмар е много бедна страна. And she will become a doctor. And she will go home with a better medical degree than most people in the entire country. Тя ще стане доктор и ще се върне с по-добро образование в нейната страна, отколкото повечето хора. And so I become a bit of a proud daddy because I know she is going to change the hospital she works in Burma. Затова аз съм горд, понеже знам, че връщайки се, тя ще промени болницата, в която ще работи. Okay. Son from Vietnam, Imperial College. Arthur from France at UCL, University College London. Charmaine, another medic actually, a few of those this year. Triz from Thailand, look at the grades at King's. And another chap from Malaysia. So I show these stories because it's a snapshot of students from 1 year in my school to inspire you and say, well, yeah, I could do that. You can. Показвам ви тези снимки, защото това са ученици от моето училище. Защото бих искал да ви вдъхновя и да ви кажа, че и вие можете да направите това. There are currently 16 students from Bulgaria in our school in London. I mentioned earlier. Както споменах по-рано, има 16 български ученици в нашето училище в Лондон. And these are a couple who were there and finished this year. So a couple of your countrymen. Това са някои от тях, които бяха там и завършват тази година. Isabella, this girl went to Manchester for our college up in Manchester. Durham, by the way, is a top 10 university. Fine university. Okay. I love showing the photographs of the children because it is why we run a school, right? That's why I've chosen the job I have. Много обичам да показвам снимки на нашите ученици, защото това наистина е причината, поради която аз съм на тази работа. I'm going to finish off by showing you some photographs of my new school, because it is brand new and it has just been launched and I'm very excited because actually I helped design the school with the architect, which I've never done before. It's a great opportunity to do something amazing, design your own school. Ще завърша с това, че ще ви покажа новото ми училище в Кембридж, защото аз всъщност бях част от екипа, който проектирахме самото училище. That's actually the school in cake. We had that for our launch. Имахме това за нашето откриване. There are people in Cambridge who make a living making cakes to look like schools. Всъщност има хора в Кембридж, които си изкарват прехраната, като правят торти във формата на училище. But it shows you the campus. So this is where we teach, here, and here. This is where our boarding is, here. And also next door we have a big boarding area, and that's our sports hall there. Can you show them again? Oh, I beg your pardon. Teaching. Това са стаите, където се преподава. Класните стаи. Yeah. Boarding. А тук се настаняват учениците. And boarding next door here. Има още една сграда, където се настаняват. Dining room. Трапезарията. All of the meals are cooked in the school, so it's fresh food, very good. There. There's a gym. Спортен зал. And a sports hall. И зала. Yeah. And my office is here. There. Тук има моят офис. But there's actually a door there. Which there's not in the cake model. All right. That's what it actually looks like. So that's one of the buildings. It's beautiful. It's a dream for me, so I travel the world showing people pictures of my school. There it is. And I genuinely have helped design this to fit the needs
of international students. И аз искрено помогнах в дизайна, за да може той да бъде в максимална степен да удовлетворява нуждите на учениците. So that's a typical student bedroom. We have various sizes. That's actually one of the smallest ones, but they're all en suite. Това е една характерна стая, където живеят учениците. Имаме всякакви размери стаи. Във всички стаи има баня. Very popular. All of them this year are full, which is good. Всички са запълнени за тази година. We have a common room for each of the floors for the students to socialize in. Това е общата стая на всеки етаж, за да може учениците да се събират там и да си общуват. Because I was able to decide which goes where, what goes where in the school, I decided actually we needed more laboratories than a school would normally have of our size. Понеже имахме възможността да решавам кое да отиде къде, имаме повече лаборатории в нашето училище, повече стаи за експерименти. Yeah, because I think you should learn a science subject in a laboratory so the teacher can demonstrate the science quite easily whenever they need to. Защото вярвам, че начинът по който се учи, се изучава наука е чрез експеримент, чрез опит. So all of our science lessons are in laboratories. Така че нашите уроци за природни науки са в тези лаборатории. We have a wonderful art and design studio. Имаме стаи за изкуство. It's a lovely place to learn. The classes are small. The average number of students is 10 in a class. Класовете са малки, средно броят на ученици е 10. Very high spec, so we teach from these what's called a multi-screen, a great big touch screen, which student computers synchronize to. So it's quite state of the art. Доста високо технологични сме, всъщност учениците могат да виждат това, което става на дъската и на техните компютри. Те са свързани с него. And we don't have whiteboards. You can write on the wall. Brilliant. What fun. Няма бели дъски, но за сметка на това може да пишете върху стената. You can see she's just writing on the wall. I just thought that would be a fun thing to do because it frees up the lesson. You can just ask the students, why don't you write the answer on the wall? Считам, че това беше нещо хубаво, което направихме, защото освобождава учениците, им дава възможността да пишат където пожелаят. There's actually a serious educational point as well, because students, if they're unsure about their learning, will be a little protective of showing other people what they've done. Всъщност това е добро и от образователна перспектива, защото те могат да отидат и да напишат, макар че да не са толкова сигурни в това, което са направили. And at that moment in their education, that is when they're most ready to learn, because they're not sure if they've got it right. So it's just starting to form, and that's a crucial time where you nurture a student to get the answer right. Това е правилният подход. Подкрепяйки учениците за малки стъпки, едно след друго, докато те са готови всъщност за по-сериозното образование. So, if a student writes down their working at that point, they'll be very nervous of other people seeing it in case it's wrong. В тези моменти учениците не са много сигурни за това дали когато напишат нещо, то ще бъде вярно. But if you write it on a board, knowing that you can rub it off, you're much more willing to show people your work because it's not permanent. Но ако имате възможността да го напишете на дъската и да знаете, че може да го изтриете, това вече означава, че пишейки го и е вярно, ще ви даде повече увереност. There we are. Okay. Bit of educational theory there, but it does generally work. There's the sports hall. There's the canteen, so as I said, all food is made on site. It's wonderful quality. And there we are, some of my children being successful. This perhaps shows the numbers of students that may interest you, because these are the numbers going to these top universities in the last 5 years, and it's 36%. Това са броят на учениците, които са влезли в най-добрите университети през последните 5 години. There is an expression, I'll finish with this expression. You may have something similar in Bulgaria. The expression is a rising tide lifts all boats.
това, надявам се този израз да го знаете, защото на български не знаем да имаме точния еквивалент. Can you repeat it for me again? A rising tide. So the tide coming in from the sea lifts, приливът, който идва от морето, lifts all boats. И който повдига всъщност всички лодки. Make sense? So the tide is out, the boats are on the sand, the tide comes in, all the boats lift. При прилива лодките се вдигат, при отлива се стоят на същото ниво. Okay. That idea is the one that I use in my school. If I inspire students to go for the top universities, if we aim really, really high, everybody in the school is lifted by that. Това е философията в моето училище. Ние вдъхновяваме учениците да се целят възможно най-високо. So even if you are not in the 36%, дори ако не сте част от тези 36%, you will have seen others aiming high, and that will lift you a little higher than you may otherwise have thought possible. Вие ще виждате други как се целят високо и това ще вдъхнови и вас да постигнете колкото се може повече. Thank you very much.